Поредната техническа демонстрация на фирма Иритрейд се състоя край старозагорското село Спасово. Тя премина под надслов Ден на предизвикателството и предложи на присъстващите фермери истинско агрошоу. Целта е да сравним различни машини и различни технологии, тъй като колегите от AgroSky твърдат, че американската технология с Power Shift трансмисия била по-добра от европейската, в какъвто случай е с автоматична трансмисия при Deutz. Поради тази причина ние приехме предизвикателството и организираме Ден на предизвикателството, т.е. вкарваме машините в полето. И съответно това са машини, които са съизмерими като показатели една с друга, като мощности. Всички машини са от категория тежка, т.е. над 300 конски сили и с товароносимост по време на работа 18 тона. Така че тези машини трябва да докажат себе си в полето с еднакви инвентари и също допускаме, правилата са, че допускаме и размяна на инвентари. Голямата звезда на Иритрейд над преварата край село Спасово беше най-мощният трактор в новата девета серия на Deutz Farr, моделът 9340 ТТВ. Това е най-голямата машина, която към момента Deutz Farr произвежда. Тя е с 340 конски сили мощност, Deutz мотор почти 8 литра, 7,8 и с автоматична трансмисия, производство на ZF Terramatic 32. Това общо взето е най-доброто, което към момента се прави на пазара и тези компоненти са внедрени в тази машина. Тракторът 9340 ТТВ е един от трите модела в девета серия на Deutz Farr. Тази серия беше представена миналата година на Хановер, вече като реална серия в серийно производство. Моделите в тази серия са три. Най-малкият е 9290 TTV. Това е с 290 конски сили, както подсказва името. Следващия е 9310, т.е. 310 конски сили. И тук имаме удоволствието да изпробваме днес най-голямата машина, която е 340 конски сили. Това е трактор от висок клас с голяма колесна база. Колесната база на този трактор е 3 метра и 15 сантиметра. Т.е. Осигурява се едно голямо и добро сцепление. Масата на машината по този начин на това, както я виждаме в момента, е 15 тона и половина. Тази маса осигурява едно добро сцепно тегло, т.е. мощността, която я отдава двигателя, да може пълноценно да се използва за извършването на работа в полето. Предизвикателството беше моделът 9340 да премери сили с конкурентни трактори в същия клас при обработки на почвата с различен прикачен инвентар. С 6 корпусен обръщателен плуг, както и с френски продълбочител на фирма Kivon, с работна ширина 3 метра. Машината се справи чудесно, работеше спокойно с 6 до 6,5 км в час при дълбочина на обработка 70 см и натоварване на двигателя от 80% при 1800 оборота в минута. С убедителна преднина Deutz Farr 9340 ТТВ си заслужи овациите на публиката. Земеделски производители от региона на Стара Загора. И все пак, нали, ако трябва да обобщим, така модел 9340 оправдали вашето очакване? 9340 ние го очакваме откакто работиме с Deutz Farr, т.е. от 2007 година. Винаги сме разговаряли и се разработваше доста време тази серия над 300 конски сили. Най-накрая сме щастливи да видим, че наистина си е струвало чакането и разработването 5 години на тази серия си заслужава и сега наистина имаме една машина, която може без никакво притеснение да отиде в полето и да се представи по подобаващия начин.